Да, първият защо да не се гласува, казваме отново, да. Значи, вижте, ако в момента ние решим да правим дадена организация, нали, дадена партия, то е защото не виждаме за кой да гласуваме. И ако ние отново не направим нещо, нали, ние пак няма за кой да гласуваме и полковник пак ще каже също, защото това е неговото мнение. Или, когато полковника казва, че според него, понеже той има информация, кои хора са купени и за какво. Давам един пример. В момента имаме информация, че във Варденско хората, които купуват гласове, те всички ги знаят кои са, ще купуват с парите на ГЕРБ и ДПС също и за ИТН. Нали? Това е информацията, която е. И сега, ако има информация за други партии, които правят нещо нередно, и полковника ви каже, гласувайте за най-малкото зло, те всичките са навързани като свински черва, тогава няма ли да е подвеждане според вас? Това е причината сега да казва, който мисли, че можем да направим нещо, да гласува за нас, който не мисли, да гласува за други, ако мисли, че други могат, или пък въобще да не гласува. То пак е едно и също. Не е променено. Не е променено. Просто добавя, как така и така, нали? Добавяме нещо ново. Помислете си, отивате в магазина, има стока. Моля? Тезата да не се гласува въобще. А тя не е била такава тезата. Тезата е, че няма за кой да се гласува. Чакайте, вие сте учителка, аз много уважавам тази професия. Хубаво е да слушате, да има диалогичност. Ние казваме нещо, ако искате запишете, когато има въпрос, има отговор. Вие може да не сте съгласна с него. Културата, баба ми също е учителка, беше една от най-добрите учителки в Горна Оряховица и ме е научила на култура и уважение. Задавам въпрос, получавам отговор, не ми харесва отговора, вадя си заключение. Всички хора го чуват, всеки един може да си извади заключение, иначе влизаме с вас диалог, когато има много хора в залата и губим времето на другите. Това се нарича уважение към аудиторията. Нали? Нещо, което учителката трябва да учи хората.